Системата за чекиране ще заработи от 1 април. Всички отделения на Хасковската болница ще бъдат оборудвани с специални устройства, които ще проверяват документа за самоличност и ще регистрират приема. За пациенти с спешни състояния ще има възможност за отлагане на електронната регистрация. Дава се отсрочка от здравна каса до няколко дни. Те или близките, когато те не могат, нали, самите са в безсъзнателно положение, да донесат личната карта и да се чекира самия пациент, като ние предварително уведомим здравна каса, че имаме еди какъв си пациент. Чекиращите устройства ще са свързани с здравната каса. Когато постъпи пациента, да кажем и през нощта, ще има определен период от време, в който трябва да се извърши това чекиране, така че още в 3 часа през нощта, ако се чекира, нали, касата на сутринта ще знае, че в 3 часа такъв пациент чекиран постъпил в МБАЛ Хасково АД в съответното отделение. Пациентът ще се чекира и когато напуска болницата. Тази система се прави с цел да се избегнат фиктивни хоспитализации и пациенти, които не отговарят на критериите за хоспитализация съгласно договора с здравната каса. Ние приветстваме това въвеждане, тъй като нямаме такива фиктивни пациенти и по този начин ще верифицираме нашата дейност. От ръководството на болницата одобряват въвеждането на електронното здравеопазване, защото така ще бъдат избегнати съмненията за лекуване на фиктивни пациенти.